Здравейте, уважаеми зрители! Искам и аз да се включа в темата за паметниците или за демонтирането на паметника и ще прибавя един акцент, който може би малко е използван в коментарите за тази случка. Скоро писах статии за старостта и за развитието на човешкия мозък. Ще излезе като книга след време. Лично за мен това, което е казал професор Ивайло Дичев, е, че българското общество е фрагментирано. Възрастните хора може би до някъде са имали нужда от паметници. Съвременните хора, като кажем между 15 и 20 години, те нямат нужда от паметници, защото те не ги възприемат. Техния мозък не може да ги възприеме. Те всички имат смартфони и възприемат информацията оттам. Като минат покрай един паметник, те го поглеждат за милисекунди. Очаква се той да ги върне към едно минало, нали, да даде едно усещане за гражданско общество, че те са граждани, че са българи, че нещо, но това всъщност не става. Минават милисекунди, те виждат някакъв декор и продължават. Ако между 15 и 25 години българите им кажете, че ще ги лишите за един месец от интернет и ще ги урежете 10% от джобните, за да спасят българските паметници, според вас какво ще изберат те? Дали ще се пожертват? Дори айде не джобните, само да нямат интернет, да не ползват интернет, само да имат GSM връзка в продължение на един месец. И ще кажат, ако не бутаме всички паметници, абсолютно всички, те ще кажат, бе, те, я ще ги направим дигитални, я ще ги направим там 3D, абе да бута там и да си имаме интернет. Точно това ще стане. Паметниците са начин за установяване на политически отношения. Обикновеният човек, с тях и без тях. Което не се казва. Ако не принудиш един млад човек, ученик и студент, не го принудиш да изучава определено минало, той няма да изучава миналото. Съвременните хора им е писнало от минало. Те не виждат смисъл в него, не виждат полза, то ги депресира, обърква ги. Те ползват интернет, имат настояще и бъдеще. Минещът минало. Едно време преди интернет, миналото е било единственото интересно нещо. Е, да, ма днес не е така. И миналото трябва да бъде натрапвано, рекламирано, по всякакъв начин пари, за да може да се ползва. Така че, когато опрез за тези паметници, горе-долу да кажат на кои хора им трябват, като години в България, само да не обясняват, че младите хора ще ревнат, че един млад човек може да си представи Втора световна война, че той не може да си... Те не могат да си представят между 90 и 2000 година криза, каква е била. Не могат. Дори в учебния материал трябва да се сложи, да... Те ще кажат, ли как не имало опашки за хляб? Те не могат да си представят, в момента не ядем хляб, защото пък имало глутени, защото се дебелело и ние сме на кето диета или на карниворна диета. Нали? Това е. Света се променя. И никой все едно, че живееме само в свят на възрастни, на стари хора, които си въртят техните интриги. Младите ни им пука. Младите по съвсем различен начин очакват света. Така че спокойно може да си остане паметника, може да го махне. Даже по-добре да беше останал, защото се харчи пари и гори и се замърсява планетата. Истината, че никой не му пука. Това е. Благодаря ви.